Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването на Фокус. Аз съм Еляна Цанова. В рамките на два дни в Бургас се проведоха мини-училищни проекти, утвърждаващи здравословният начин на живот. В тях се включиха 13 бургаски училища. По този повод днес в студиото на Фокус сме поканили госпожа Петя Чакърова, която е старши експерт превенции към дирекция социални дейности, здравеопазване и спорт в община Бургас. Добър вечер, госпожо Чакърова. Добър вечер, благодаря за поканата. И ние също благодарим. Разкажете ни малко повече какво всъщност представляват тези мини-училищни проекти за здравословно хранене и как се представиха бургаските ученици. Вчера те бяха наградени на специална церемония. Ами, за шеста поредна година община Бургас кани училища да се включат, нали, чрез мини-училищни здравни проекти, да реализират здравни дейности сред своите връстници, самите ученици. В рамките на 3 месеца самите ученици имаха възможност да представят много дейности, спортни мероприятия, кулинарни изкушения, конкурси, стихове, стихосбирки, много, много неща, за които вчера те представиха пред другите екипи от другите училища своите дейности и така много ме зарадваха, защото разбирам, че това е хубаво, има успех и надявам се да продължим и през следващата календарна година. Всъщност, доколко са от полза подобни инициативи, които общината организира? За самите ученици имам предвид. Много е хубаво. Не само това, нали, което нашата дирекция прави, а и другите дейности, които се организират. Стане ли дума за млади хора, за превенция, за здраве, за спорт, за движение, за хранене. Няма нищо по-хубаво от това. Че и ми прави впечатление, че учениците знаят много неща, и самите те си правят забележка, ако нещо има, нали, нередно, не са направили техните връстници правилно, и така споделят, че вкъщи също се стремят, нали, да се хранят правилно, здравословно, рационално и да има, нали, движение заедно с храната. Тоест можем да твърдим, че учениците гледат сериозно на, да, темата за здравословното сериозно, хранене. Много сериозно, и това го доказаха вчера, защото по-големите ученици, значи 14 училища, то ги казахме, нали, в сайта на общината, но аз искам пак да ги спомена и, нали, изцяло да благодаря на ръководствата на всяко училище, на самите учители, защото, нали, учениците без ръководство на самите учители няма как, нали, да постигнат тези резултати, и най-вече на самите ученици. Това са училищата, основно училище Васил Априлов, основно училище Брати Меладинови, основно училище Свети княз Борис I, основно училище Любен Каравелов, основно училище Пео Яворов, основно училище Христо Ботев, квартал Победа, средно училище епископ Константин Преславски, средно училище Добри Чинтулов, средно училище Свети Свети Кирил и Методий, професионална гимназия за чужди езици Васил Левски, немска езикова гимназия Гьоте, професионална гимназия по транспорт и професионална гимназия по механо-електротехника и електроника, за което с тези училища си партнираме много успешно през годините. Вече 12 години, нали, откакто е отдел спорт и превенция, нали, към дирекцията. И се надявам вече до година да се включат и други училища. Искам само да кажа, че младите хора, нали, по-големите училища от професионалните гимназии, от средните училища, правиха презентации, страхотни клипове. Те самите разговаряха, нали, и даваха интервюта вътре, интервюирали свои връстници, какво мислят за здравословното хранене. Съвсем различен поглед на нещата, нали, вече дават самите те. Добре, госпожо Чакърова, какви биха могли да бъдат последствията от едно неправилно хранене или от липса на движение? Ами най-вече затлъстяването, което води до много лоши и негативни последствия за здравето на самите деца. Всъщност и от утре вече започва седмицата на затлъстяването, 27-ми. Да, ние паралелно, още миналата седмица имахме съвместно с експерти от Регионална здравна инспекция, имахме едно мероприятие,
в училище, средно училище Добри Чинтулов, направихме състезание по кулинарен урок, кулинарно състезание между отбори на Рудан Йовков в училището и на Добри Чинтулов. Получи се невероятен празник. Какво научиха хубаво, децата? Кое беше най-важно? Много хубаво те бяха направили пирамидата на храненето, разказваха за храните полезни, неполезни, представяха различни сандвичи, плодови салати, пяха, танцуваха и казваха, че няма по-ценно това човек да е здрав. А да е здрав, трябва да се храни правилно, здравословно да се храни и да има движение. Независимо тези инициативи спорт те успяват да обменят опит. Да, обменят опит. Имаха си и фенове, нали, на самото мероприятие. Беше много хубаво. Правиха плакати, изработваха. Беше наистина прекрасно. Добре, госпожо Чакърова, предстои ли на общината някакви други подобни инициативи? Сега говоря от превенции, нали, като от името на нашия отдел, да. Нали, говоря. Сега вече започваме подготовката по 1 декември, Световен ден за борба с СПИН. На 29 ноември, в петък, ще имаме мероприятие, свързано вече с по-големите ученици, нали, с участници са гимназии и средни училища. Там вече темата ще бъде различна, хивспин, знания за хивспин. Там ще бъде представена една викторина, която съвместно с експерти от РЕЗИ също сме подготвили. И там ще се включват въпроси, знали, и да се измери техните знания. Паралелно, вече втори месец работим по училищата, като сме включили серия от модулни обучения, свързани или в част на класа, или в част по биология, колеги наканят, нали, в рамките на 40-45 минути младите хора имат възможност да се задават въпросите, нали, да се отговаря адекватно на техните въпроси от експерти, нали, които това не е, нали, информация, която може да провери в интернет, нали, да е информация неточна. Затова, нали, ние се целим да се даде точен и правилен отговор на всички зададени въпроси. Така, в петък, нали, в Морско казино ще бъде инициативата. И продължава, нали, смисъл такъв, това не е работата с младите хора по превенция на здравето, на здравословен начин на живот, на знанията по хивспин, сексуално риско поведение, не е епизодично, нали, не е само кампанийно да отбележим някакъв световен здравен ден, просто това си върви постоянно. Знаете, че превенцията си виждат резултатите в време, в бъдеще, не е така хоп с магическа пръчка, нали, всичко да се промени и да стане готово. Добре, така, да се надяваме, че ще продължите, да, с тези инициативи. Имаме желание, ентусиазъм да продължим напред. Аз ви желая успех, благодаря. Защото няма нищо по-важно от здравето на човека. Добре, благодаря ви, госпожо Лучкова, за този разговор. Това беше от нас, уважаеми зрители. Аз ви желая лека и спокойна вечер с програмата на Канал 0.